Кузин, известен с ник Бокито 83. Предишния път казах в клипа. Чак. О, тая, я знам тук, че дават, кажи го, една мутика и от нея. Аз лепнах. Не бе, просто. Влезни. Тук ти дават една мутика, имаш бърз квит и като цъкнеш с десен бутон, като си на мутиката цъкаш десен бутон и тя изстрелва твоя левелка и ако ме оцелиш, умирам. Играй се до 25 кила. Аз вече имам мутика ти. Yes. Цъкни десен бутон. Да бе, аз съм за тебе и те стрелям. Това не так да. Как го кажа? Да, аз съм. Извините за лага. Ай! Това е втори епизод на Minigames. На Майнкрафт си, Кузин. На Minigames. Да, на Minecraft си Кузин на Minigames. Изпаквам. Да сега съм на екрана един. Лаги ми, чакай, лаги. После ще видиш. Аз ти викам, чакай. Човек. Аз ти как да не играем, ама ти си просто. Аз ти имам Minigames лаги. Не да виждам. Съжалявам за лага. Много е гаден. Искаш ли на игричката с бол? Това? Това е игра. С лъковете. Във втори епизод сега да си довършим тази игра. Какво викаш? Като довършим играта. До 25 кила, докато някой ни направи 25 кила. Аз сега колко имам? Ти не мога да видя. Аз къде можеш да си видя? Дясно. Някъде по средата, дясно. От десно крайната на Не ми изписва, няма нищо. На къде си? Два на 2. 2 на 4. Да. Нали знаеш, че мога да закрепя през стените? Как? Ама понякога не става. Трябва да сте, ела, като ме срещнеш, не да има убива. Чули? Добре. Вот така. Виж сега. Ела. Застани ей тука. Там. Гледаш ли? Да. Не бе, ти виж къде ти застана тука. Не бе, тука бях. Ей тука до там. Аз там бях. Видя ли през стената? Трябва блокчето да е много плитко. Не плитко, а тънко и аз плитко. Очаквайте скоро трети епизод със същия пич. Къде си? Аз като видях на клипа ти горе ми беше оставил скайпа. Ами даде. За кой име на хората? Защото са пичове и мога да иска да играт. Аз те видях. И аз. Ти скачваше на едно место. Аз не те видях. Ама ще гледам се пази. Това откъде ме стрелна. Бех за тебе, аз те видях. Качва се по някакви стълби и после се върна.
Колко гледания забравих? Колко има? На кое? На клип втори епизод. Т.е. първи ден. Първи епизод тебе. Май 15. Аз те видях на има, сега знам. Къде си? И аз те видях, че беше под мен. Всяко ме стрелнеш в гърба, ще ти кажа, че си тебе. Къде си? Турчин. Ха! Гърба. Таец. Според тебе хак ли съм? Не мога да си хак. Не съм. Абонирайте се, коментирайте, отдолу в описанието. Не видях. Къде си? Отдолу в описанието ще има неговия профил, гледайте му клиповете, абонирайте се и за мен и за него. Бе, хакър, не трепи живота. Смееш се като ба беби. Кратка пауза и ще си завърнем след паузата. Завърнахме след кратка пауза и сега сме на Warble. Той поиска 3, 2, 1, старт. Оп. Оу, шит! Оу, шит. Motherfucker, bitch. Той че да ме цъкнеш. Много мърдър. Колко стрели имаш? Колко стрели имаш? Аз съм с повече стартове. Колко? За тези? Стига, бе! Чакай малко се покачим. Много искам. Ама човек, аз докато съм в гръб и ти ме целиш, аз още не съм се качил, човек. Това е идеята. Той ти има цели. О, аз умрях. Бот. Аре, идвай пак да... Ти къв си, бе? Да изиграем още един рунд и да... Втори епизод ще е актуален. В момента е 10:42 вечерта. И 44. И 2 бе. Часовник, свери си часовника. Ма моя е верен, това не е верен. Мой е 44. Твоя. Текстчър пак ще му напише името долу в описанието. Не ме кефи. Вижте го тук бронята. Като някакъв Linux. Аре, ще идваш ли? Чу. Идваш ли, бе? Така. Ще се кача на него. Има гаден. Може и да кажем в кой сървър играеме. Долу ще има IP също. За повечето неща ще оставя долу в описанието IP. Пишете колко повече абонати, толкова различен получи продукция. И спри се. Това е за този епизод. Защо, бе? Много е кратък.